Зрителите са с жесток репертуар. Цецков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Край, намери го. Гледайте сега какво става. Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Същия си ти покуп. Защо слушаш началниците да си казват реклами и ти спират всякакво предаване? А? Маймуно мръсна, ти колко си долен? Въшко такава. Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знам смей, като книга, да падаш такъв. Не знам смей, че ти, такива като вас са мамата на България. Вие, иш, не знам смей. Говедо. Вие смучите народа с тия реклами, с тия реклами. И не дей да смя. Сама е рано такъв. Тя трябва да видите, ги направихте, бяхте мамата на държавата. По едно време мислехме да го прекъснем и да кажем нещо, ама срещу товарния влак застава ли се? Бягай, че се връща. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Заете човека. Трябва да се обади и в още няколко телевизии. Мълчи! Тапанарите. Каква работа имаш? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Ще замеси да ти даде работата. Така ли седиш? Така, маймойке мръсна. Така ли седиш? Това е разликата между английския и българския хумор. Много ти благодаря. Каза ли го? Да видим отново някои от най-елегантните моменти. Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Въшко такава. Не знам смей, като книга. Да падам такъв. И не дей да смя. Мълчиш. Тапанарите. Така,